Жить бахтиярский маняк. Маняк, това е стрит файт. Да, не знам, но те са най-тъсни човек, остал. Всеки ли са? Маняк, ние не му трем само в тики-токи. Малък се никой си ми свалеше. Много да почнаха да правят 20 евро чушуха на теб вече, брат. Добре. Аз съм го беше 20. Залога си мене. Залога си давам, че една. Ай, кой залага за Стоян Колев? Аз залагам 20. Чува ли се, бе? Има ли звук? Пускаме, бе. Там е... Има ли звук? Има ли звук? Има гангстер. 30 от мен за Аз Да, 30. Малко съм 50 на горе. Аз взема на 6-9. Не съм слагал пръста от другата. Да, по-добре да не питам нищо, че приключи всичко. За кой го правим? За underground и за курвите. Не, при това вариант. Позитивния underground. Виж ги как са събрали медовци. Поне се вижда, бе. Какво има да слушате? Пускаме ли музиката? Ако натисна нещо, ще приключи лайф. Къде да видим? Колко човека са? 2008. Дали? Да. А? Слай каска. Има бе, брат. Да. Слагай каска. Отказ. Време ли? 2 минути. Казвам на телефон, да пускане Да, по 2 минути е най-добре. Мани го Стоян, какво говори? Лайфът ти е на пауза, викат. Лайфът ти е на пауза. Да го пусне, че е на пауза. Как сте? Почва да се почва. Айде! Няма време, пълна тишина. Огън! Ако разберете, чувстваме, ще има ли? Човек!
Играете свободен бъл, нали? Само, че като има стоп спираме. Слушай ти. Да, правилно. Няма. Каса. Друго е. Трябва да Айде, човек. От 2 минути играем, да кажем стоп, спираме. Аре, Стояне! Чакай, ММА или бокс ще играем? Леко, леко. Дише, дише. Бърдичката надолу дръж. Стояне. Дише, бе, дише, бе. И бърдичката дръж надолу. Дръж бърдичката надолу, като трябва да завишава. Разиграйте се малко, момчета, разиграйте се малко. Як изложих 27 години. Айде, стоп! Огън! Чете, играйте по-умно. Стояне! Сложи каската. Стояне, ръцете долу, като главата е така долу. Защото ще получиш колена. Ръцете отдолу. Queen business money. Ready, motherfucker? Колко е парено? 2 минути. Още малко, брат. Колко има? Колко секунди остане? Не сме пускали време от начало. Ти решаваш сумата. Ти решаваш сумата. Толкова ли? Нали каза Street Fight сега? Да. Е? Няма рундови. Чак беше ли това? Street Fight, газ. Чай малко, аз съм по-жителен част. Учи тогава, тренирай си пак. Играят какво? А казвате, че сте хубаво, да? Добре беше. Супер си. Аре, Стояне. Слагай каската, Стояне, давай. Всичко от себе си направете боя, да се връща. Ай, разбирайте се. Аре, бе, слагай каската, бе. Но ми печня каска, да ти се в нея. Печен. Има.
Не, той се сказка. Или не сказка, ще дадете глава, това стане беля глава. Мани, 10 секунди ги пускаш, после официално ще направят бой. Ще тренират за този бой. Примерно след 2 месеца, след 7 бой ще направят тренировки. Да, на контендър. Тут се гейста манек с скромжи. Знаеш ли? Давай. Давай, Констак, ти стигаме и сипа, Айде, момчета, последна атака правите. Последна атака правите. Последно не. Ако няма победител, обявяваме. Не да няма нокаут. Чинете друг долу. Дистанция, дистанция, дистанция. Дистанция, пускай удари само, бе. Тръгай, тръгай. Тръгай, тръгай. Тръгай. Защо аз? Давай, Чакай малко. Макс Файт, Стига е. Не, това. Ай, стига, стига, стига. Стига. Да. Нямаше нокаут, съжалявам. Човек гол. Сега ще го правя по дела някакви. Плащам! Плащам! Ти човек, каска, ева. Предадах ли залата? Предадах ли залата? Как ще предадеш?